Даже така ще рисувам, къде сега ще нарисуваме? Правиш едно яйце, правиш един кръст, правиш тук да разделяш на 3 части, тук едното учо, тук другото учо, тук посредата третото ми око не виждам. Така това тук е яйцето, това се разделя на 3 части и то, тук втората част ми е носа, тук ми е устата, тук ми е брадата, е така. И тук е ни ушенца на дяволче, и тук две ръбца, хръц, така, и готово, и тук ми е бубата. И така ще така заформиш опашката, като логото на МТА, те от мен са го видели, и накрая се изплюва за го изчистиш хубаво, защото така се рисува, гледа. Това ако беше туш, направо къпане, ще да бъде готово. Обаче днес кателото, нали, знаеш, че ходих в Скобелевия парк там, никога съм добре мисля. Чу! Кой е? Той съм аз. А кой съм аз? Погледни тук, гледай в очите. Неконорованият цар на всички евреи, турци, мюсюлмани. Днеска един негра там здравика. Бате, Ниро, здрави! Не ми каза баш така, не той вика, хело! Аз викам, така. И той ми вика, здравейте! Това е верно, истински случай. Питай, знаки копането долу, като ходих да пиеме кафе, негъра се спира и прави така, хало! Аз викам, здрасти, той, здравейте, Ниро! И след това какво каза? Помните ли кога ляпало бубата? Черната бубата. Кой съм аз? О, Ниро! Не ме гледай умно! Кой съм аз? Motherfucker, Жорж! Жорж! Кой съм аз? Я, пиш уши и пиш никой.